Казвам се Елена и предимно се занимавам с музика. Учител съм, преподавател по музика. Казвам се Константин Бобоцов. По образование съм инженер. Част от образователния път ми е преминал в Европа и съм работил след това там като проект ръководител в различни международни проекти. Аз съм Виктор Ташев, отраснал съм на тази улица от SPC. Живея тук, работя в момента в сферата на авточастите. Имам това прекрасно животно, което за съжаление само от 4 години тук при нас. Казвам се Пенка Попова. От Пловдив съм. И съм художник. Имам няколко кучета, понеже става въпрос за кучета. 3-4 направо. И се грижа за доста бездомни животни. Моето куче е Данди, съкратено Don't Give Up Tender Ebony. Така е цялото му име, нали? Докарахме го от Румъния, като беше на 4 месеца. В момента беше на училище, нали, горе-долу година и половина. След това се явяваше по състезание и е шампион на няколко държави, нали, както и на България. В неговия си клас. Значи, добър е като характер, добър е като порода. Никога тяхната порода не напада човек, те са водни спасители. Това ти кажа. Значи обаче още е, че хората като го видят и драстват всеки на кой където може да спаси. Единствено така някои хора, които имат животни, нали, в къщата си и се радват на... защото познават породата просто. Някои все пак са скептично настроени. Той е голям, той е черен, той е огромен, ще захапи. Или майките си дърпат децата. Ние отдавна си гледаме кучета. Първото ни куче почина на 14 години и не много късно си намерихме и друго, което го подари една приятелка на дъщеря ми и сега след някой ден кучето ни ще навърши 4 години. Казва се, отговаря на името Джеки и даже някой път му казваме Джакоб. Срещнахме се с него съвсем случайно. Беше забелязан от наемодателката на моя офис и отидахме заедно при него. Беше едно болно куче, застанало на централната спирка в града. После се обадихме на общинската структура, която отговаря за такива случаи. Те поеха своята отговорност, но тя е ограничена за 2 седмици. След това собственичката на съседния офис, която е моят наемодател, тя пое отговорността да го поеми за известен период от време. След което, тъй като тя има и друго куче,
Аз се сприятелих с него и оцених някои качества, пожелах да го задържим и така сме приятели от 2 години. Ами това куче е било такова бездомно кученце, за което се е грижила една жена в покрайнините на Пловдив. Тя се грижи за доста такива кучета, въпреки че няма тази възможност финансова и ги вързва по разни изостанали постройки такива. Той беше вързан за един трабант, това му беше къщата. И един ден някой го е бил по неясна причина. Той е много добродушно куче. И му е счупил крака, вследствие на което трябваше да му се отреже крака. И аз просто помогнах с операцията и го гледах в моето ателие и в последствие си остана при мен, защото не ми се щеше пак да се връща там. За мен улица Отец Паисий е знакова улица, понеже съм родена тук в къщата, която е на Отец Паисий и при това тя е една от старите улици в града. Любими места по улицата, това е градинката пред джумаята и другата градинка, която се намира тук пред ресторант, бившия вегетарианец, сега ресторант Унико. Тук сме създали всички детски спомени. Всичко, което е, нали, тази градинка не беше ресторант, едно време беше поляна, на която ние с всички мои приятели сме играли футбол и така. Всичко, което, нали, тук по-надолу има едно заведение, в което се събирахме преди. Нали, любими места, които сме си ходили, нали, така компании, но които вече се разпаднахме и всеки си хвана по своя път. И сега по любимите места по улица станаха все по-малко и по-малко, защото всичко се комерциализира, става просто всичко стана магазин и до магазина пак магазин. Така че нямам чак толкова любими места. Може би за разходка единствено, но и трафика пречи адски много на тази улица. Ако го нямаше този трафик, всичко ще да бъде много по-различно. Улица Отец Паисий за мен е среда за общуване, нещо като социална мрежа, където човек може да срещне хора, с които да води някакъв интелектуален дебат, също може да се сблъска и с комерциални практики, комерциална култура. Може да се срещне с съвременни автори на изкуство, съвременни творци. Хубава улица, аз я обичам тази улица, защото тя е като странична тайна улица, по-тиха, по-скрита. По-скоро аз минавам по улица Отец Паисий с кучета, за да не минавам по по-оживените улици, където хората подвикват какви ли не неща, псуват без причина. Просто не ми е приятно да посещавам по-такива шумни и публични места с куче, защото хората имат някакъв такъв менталитет, че кучетата са нещо много страшно, лошо, мръсно, опасно.
Ако имах някакви възможности, имах правомощия, бих направила така, че още в началното обучение на децата да имат възможност да се запознаят с кучетата и как да се отнасят още от малки към тези животни, без да се страхуват и без да бягат от тях. Живота на нашата улица би се променил, ако тя бъде пешеходна зона. Тогава хората ще могат свободно да се разхождат със своите любимци, без да имат някакви проблеми. Освен това ще могат по-лесно да влизат в магазините, в заведенията, без да се страхуват и бих казала, че тогава и кучетата могат да върват и без повод, а не се вързани до стопанина си. Но това не може да стане в скоро време, тъй като нашата улица е задръстена от превозни средства и при това е паркинг, което още повече затруднява разходката на любимците по улицата. Много малко са обособени за кучетата места. В Пловдив специално говоря, не само за тези пейси, не само за... Значи имаш една като кучкарник направено нещо, за да може да си разходиш в градската градина кучето, но това го разрушиха. Просто няма къде да идиш с животните си, който и да е стопанин, няма къде да отиде в града да си разходи животното. За съжаление е така. Да ти кажа честно, като цяло да няма трафик, да е по-спокойна самата улица, нали? И да има повече свобода не само за кучетата, но и за хората, нали? Става въпрос, ти виж какво е. Кола до кола, няма къде да се разходим, няма нищо. Това е. Ако можеше, щях да изчисти цялата улица, нямаше да има грам колата. И другото, което е, нали, хората да могат да нямат тези предразсъдъци специално към тази порода кучета, както и към други породи кучета, нали? Да не ги е страх, да не се водят по това, че той е голям, черен и край. Ще бъдат изядени, което не е вярно, нали, за тази порода. Просто хората трябва да седнат да прочитат малко повече, независимо в интернет, ще е по книги или да няма тия страхове. Просто културата на българина спрямо животните е много слаба. Основното нещо, което ме смущава е недоверието в обществото, подозрителността сред минувачите на улицата, когато се разхождаме, виждаме, забелязваме често подозрителни погледи и може би кучето е така най-добрият индикатор за срива на доверието в всички сфери на обществения живот. Тук в околността има доста бездомни кучета, всъщност, които аз също храня така доста често. И ако имаше идеален свят, за мен просто нямаше да намирам някой от тях с малтретирани от хора без причина, което се случва доста често. И просто хората да са малко по-благородни, ако може. Нещо много просто. Малко по-възпитани, по-благородни. Това би било напълно достатъчно.